за мача. И подходихме малко по-различно, въпреки че като игрово избягахме това, което искахме. Така се опитахме да прилъжим Ботев и да измъкнем победата, за да имаме реални шансове да настигнем на Левски. Това не е новина, но мисля, че през второто по време в ситуациите, които ние трябваше да отбележим гол, не бяхме така достатъчно настойчиви, достатъчно концентрирани или липса на класа или на самочувствие, за да можем вместо сега ние да губим 2 на 1, да бяхме спечелени 2 на 1. Допуснахме 2 гола през второто по време, които не са приятни. Така че това е като изцяло за мача. Вярват ли футболистите, че могат да настигнат Левски и да ги задмират? Вижте, още самото начало, когато събрахме вече една година работим, през цялата година всичко е само благодарение на футболистите, които са отдадени, работят. Има моменти, когато не се получават нещата, има моменти, когато не се получават, но точно ако днеска бяхме взели матча с такава игра, нали, може би характер щеше да е по-добър. Може би има сега разколебане, но това е нашата работа, за да може да вземем следващия матч с високодигната глава и да играем за победа. Зависи ли селекцията на Бъро от това дали ще играете в Европа или не? Не. Работи ли се по нея? Работи се от доста време. Трудно е. Имам футболисти, които сме разговаряли, такива, които почти сме се разбрали, такива футболисти, които са ни отказали, но това е нормален процес. И е доста сложен, но се видя, че там трябва да работим, защото, вижте, когато не излязат, мога да кажа вече 3-4 футболисти и се усеща липсата. Щом говорите за селекция, значи смятате да останете в бюро. Питам ви, защото спекулациите с ЦСКА са на дневен ред. Вижте, аз имам договор с бюро и съм изцяло отдаден и мисля само за бюро в момента. Окей. Всичко.